Това, което ще научите, може да ви шокира, но завинаги ще промени начина, по който общувате с момичетата. Когато завършите това видео, ще разберете какво наистина привлича момичетата и не е това, което те казват, че е. Много момчета нямат успех с дамите и причината за това е доста проста. Това е поради начинът, по който гледат на жените. В продължение на хиляди години мъжете са взимали жени, но едва наскоро има повече объркване и борба от всякога. И не, това не е така, защото в миналото можете просто да хвърлите жена през рамото си и да я отведете от дома. Виждате, че повечето момчета се отнасят към момичетата според това, което казват. Те слушат какво казва тя, вместо да гледат какво прави. Това е най-голямата грешка, която момче може да направи. Повечето момчета нямат дори най-елементарно разбиране за женската природа и затова се провалят. Чудили ли сте се защо никой не нарича една жена жена на думата си? Има причина защо никой не прави това. Защо? Не е защото всички жени са лъжкини или не може да им се вярва. Това е заради женствената им природа. Техните ходове не винаги могат да бъдат обяснени с рационален ум. Жените слушат начина, по който нещо или някой ги кара да се чувстват. Женската енергия е протичаща и динамична. Женската и мъжката енергия се привличат една към друга и се допълват прекрасно. Най-женствените момичета са привлечени от най-мъжествените момчета и обратно. За съжаление, на повечето момчета не само им липсва това основно разбиране за женската природа, но им липсва и познанието за собствената им мъжка същност. По-често виждаме момчета да стават и да се държат по-женствени. Много от тези момчета не са толкова женствени по природа, но са били научени да бъдат такива. Начинът да се изложи този факт е прост. Ако момчето се държи женствено, но е привлечено от женствени момичета, знаете, че поведението му не е естествено, а възпитание. Защо? Ако сте привлечени от много женствено момиче и вие самият се държите много женствено, тя ще ви отблъсне като магнит от същия полюс. Когато два магнита се съберат, противоположните полюси ще се привличат един друг, но подобните полюси ще се отблъскват. Друга огромна грешка, която момчетата правят, е да поставят момичето си преди всичко. Това също е пряк резултат от липсата на мъжественост и липсата на цел в живота. Можете ли да си представите една жена сама в леглото през нощта да си фантазира? За кого си фантазира? Мъж, който е обсебен от нея по цял ден, до такава степен, че мисията му дори няма значение, или тя е по-скоро запалена от мъжа, който има мощна мисия в живота, провокатор, мъж, който живее силно и според собствените си условия, мъж, който въпреки, че е възбуден от въпросната жена, знае, че има по-дълбока цел. Нейният приоритет е потокът на любовта. Твоя приоритет е вашата мисия. Полярността е това, което причинява сексуално привличане. Следователно, прекаленото фокусиране върху нея не е мъжествено. Момичетата никога няма да го признаят, но всъщност искат да поставиш мисията си над тях. Чудили ли сте се защо жените харесват така наречените bad boys? Те са егоисти и се фокусират върху собствения си живот. Те не са нуждаещи се и не търсят одобрение като типичния добър човек. Черта, която е доста симпатична в една жена, тъй като подчертава привързаността и подчинението. Изобщо не е сладко в едно момче обаче. Много видеоклипове онлайн ще ви научат на бързи трикове за привличане и манипулиране на жени, но нито един от тях не работи толкова добре, колкото наистина да разберете какво се обсъжда в това видео. Ако искаш да си подобриш живота, абонирай се за канала, за да не изпускаш следващите видеа. До следващия път, брат ме!